може да я погалиш, почешеш, само да ни те блъсни много. Повикай я, Лиза там. Лиза. Ти по-сериозно я подръпвай. Ти даваш да такова. Не, отпусни си я това и то ще се намотае само. Пътуваш някъде в хубаво място. Айде, ви вървете с нея. Тебе, Лизо, напред, а ние отзад, аз ще ви снимам така. Представяш ли си някой младеж от някой холандски или швейцарски приют да хареса Маргаритка? Представяш ли си мимишата братя ми тебе? Тя ще плати мани. Ето. Не си чули нещо, защото аз не чух. Добре, че знае за какво. Няма значение. Има двойничка от Полша, казва. Едно момиче идваха тук по разни проекти да ходят такива международни. Ама много, доста се привича, само че с тая разлика, че тя то било рижаво. Ага. Ти пазиш ли му снимката?